Етнически, аз съм Есен. Днес снимам това видео, за да ви кажа, че Minecraft 0.15. Build 1 излезна и просто исках да ви го покажа. И ето, то нищо ново няма в играта, само че са сложили и такова нещо. Може да играете с приятеля си в един свят, просто може да играете, когато например приятел ви е в Шумен, а вие сте в Преслав и може да играете двамата заедно всяко там. Ето, отварят се един свят, после тук написвате името на приятелят си. Ето, например, и после на него и тук ми излиза нещо синьо. Най-отгоре ще му излезе едно синьо нещо и оттам, като го натисне, ще дойде при вас и може да си играете заедно. И ето, че няма нищо ново. Ето, всичко е същото. Нищо не е променено, само са добавили от нещо. И това е. Може да има линк долу в описанието, може и да няма. Ако няма, се извинявам, но ако има, може да се го изтеглите от там. Добре, аз бях Есен, харесайте видеото, абонирайте се и чао, чао!